дами и господа, за сурвакарската група село Селищен дол. Тяня на сцената, сурвакарска група при народна титарице, 1929, село Елов дол, община Семен, област Перник. Латвия, Словения, Сърбия и Албания. Групата е носител на първи награди на първия фестивал град Копривщица. Участва в фестивалите в град София, Земен, Брезник, Кобачевци, Ямбол, Карлово, Момин Проход, Раковски, където печели много колективни и индивидуални награди. А от международния фестивал село Радуил групата се връща с 5 златни медала. На фестивала град Перник село Елов дол участва всяка